Тази вечер в истински истории разводи. Отваря си очите на 4. Ти не знаеш какви змии има навън. Нямаше ме по-малко от 2 седмици и изглежда съм пропуснала страшно много. Аз май по-добре да ви оставя да си подбърте. Колко време си бременна? Почти 2 месеца. Значи не е късно да го абортираш. Изобщо не я познаваш! Тя е чудовище! Аз разбирам. Не му се сърдя на момичето. Просто ми стана много мъчно. Правя всичко възможно, за да го кърня нормално. Мишкина, не на мене ти. Я знам, че пиеш някакви глупости да ти спре хармата. Аз съм адвокат Искра Онцова и ще ви разкажа истинска история от моята практика. Ситуациите, на които не съм била пряк свидетел, са описани според думите на моите клиенти. Имената на участниците са променени, за да не нарушаваме личното им пространство. Това е историята за един брак на двама души, които се влюбват от пръв поглед, но намесата на трети човек ще вгорчи живота им. Милен е на 30 години. В момента е проверяващ данъчен инспектор. Баща му е починал, когато той е бил на 13 и е отгледан само от майка си. Тя е бивша учителка, която след смъртта на съпруга си се е посветила изцяло на сина си. За нея той все още е нейното малко момче. Познавам Милен още от малък. Съседи сме, бяхме съученици в гимназията, после и в УНСС. Сега сме колеги. Той ми е най-добрият приятел и го обичам, но понякога е странно, че всичко споделя с майка си. Чуват се по телефона минимум 3-4 пъти на ден и то при положение, че живеят заедно. Милен е без приятелка от над 1 година и няма проблем с това. Майка му постоянно му казва, че за хубавите неща е нужно търпение и не спира да му повтаря да бъде много внимателен с жените. Връзките на Милен никога не са били сериозни и в повечето случаи той си губеше времето с различни момичета. Беше така, докато не срещна Дора. Милен и Дора се запознават случайно, когато той влиза в магазина за цветя, където тя е продавач-консултант. Младата жена си помислила, че Милен е поредният клиент, който иска да изненада приятелката си с букет. Но остава изненадана, когато разбира защо той е влязъл в магазина. Ако ми кажете какъв е повода, мога да помогна. Нямам специален повод, просто минавах и видях магазина ви и реших да направя изненада букет на мама. Дора беше повече от впечатлена от Милен. Да купи цветя на майка си, ей така без повод. Според нея това беше най-милото нещо, на което е ставала свидетел, откакто работи в магазина ми. Дора директно пада в плен на симпатичния и галантен мъж и действа импулсивно. Тя прави нещо, за което никога не е вярвала, че е способна и го кани на среща. Дано не ви се стори странно това, което ще попитам. Е, чак пък на вие. Аз съм Милен. Дора, приятно ми е. Него му е станало изключително мило това момиче, което се е изчервило и притеснявало да каже това, което иска. Бил е привлечен от нея веднага. Дора се притеснявала, но успяла да каже това, което е искала. Извинила се предварително и го попитала дали си има приятелка и дали е удачно да го покани на среща. И точно когато си мислила, че страшно много се е изложила, отговорът му е изненадал. Работното ти време е от 10 до 8. Ще бъда тук в 8:15. Подобно ли? Да. Значи се разбра. Да. Заповядай, дано майка ти го хареса. Мерси. А тази е за теб. Мерси. Хубав ден. Дора никога не беше правила първата стъпка с мъж. Явно Милен наистина беше специален. През целия ден тя се движеше няколко метра над земята и усмивката не слизаше от лицето й. Дора е на 24 години от Стара Загора.
Тя тъкмо е завършила английска филология в Софийския университет, когато започва работа в цветарския магазин на Таня. В началото тя смята, че работата ѝ е временна, докато се намери нещо с английски. Но с течение на времето се влюбва в ежедневието си сред цветя. По думите на клиентката ми, в началото всичко било повече от перфектно. Милен идвал всеки ден до магазина, където работила тя, и е извеждал на разходки. Започнали да прекарват всяка свободна минута заедно. Милен беше много хватнал по Дора. Той естествено веднага сподели на майка си, че има ново момиче в живота му, и тя реагира така, както и при бившите му приятелки. Отваряй си очите на 4. Ти не знаеш какви змии има навънка. Не я знаеш апартамента ли иска да ти вземе, парите ли иска да ти вземе. Милен е свикнал майка му да го закриля и не се дразни на тези реплики. Само че този път Олга няма да остави нещата само на думи, а ще предприеме ужасни постъпки, с които да разкара момичето от живота на сина си. Милен и Дора нямат представа в какъв ад ще се превърне живота ти. Около месец и половина след като започнали връзката си, Дора и Милен разбират, че тя е бременна. Станало неочаквано, но и двамата били изключително щастливи от новината. По това време майката на Милен, Олга, била във Вършец за лечение на дископатия. Милен и Дора са изключително щастливи от новината. Той веднага е кани да се нанесе от тях. Милен се обажда на майка си, докато тя е във Вършец, и съобщава, че има голяма изненада за нея. Казала е на майка си, че не може да й каже за какво става въпрос по телефона. Новината била голяма и трябва да й съобщи лично лице в лице, когато се прибере. Близо седмица Дора живееше в апартамента на Милен. Беше си занесла неща като четка за зъби, козметика и дрехи, а Милен я натискаше да освободи квартирата си. Тя се беше полунанесла от тях и се притесняваше, че го е направила без да познава майка му. Поради тази причина, в денят на връщането на Олга, Дора е направила специална вечеря. Още след като Милен казал на майка си по телефона, че има голяма новина за нея, Олга му отвърнала, че утре хваща първият автобус и се прибира в София. Милен и Дора подреждат празнична трапеза и чакат Олга, на която ще съобщят хубавата новина. Но за тяхна изненада, Олга няма да сподели ентусиазма им. Мамо, добре дошла. Това е Дора, искахме да те изненадаме. Олга била стъписана. Не се е усмихнала, не е поздравила. Веднага е усетила, че непознатото момиче не е от ден-два в апартамента й. Приятно ми е. Кирчева съм аз. Е, типа Кирчева. Оле, това е най-страхотното майче. Ето, това са двете мои най-любими жени. Нямаше ме по-малко от 2 седмици и изглежда съм пропуснала страшно много. Аз май по-добре да ви оставя да си поговорите. Ти пък, моля те, нали, ти си главният виновник да бъда толкова щастлив. Олга започва да усеща, че има и друга новина, освен тази, че момичето се е нанесло в дома ѝ, и това я притеснява още повече. А ние с Дора се обичаме. И може би защото сме толкова влюбени, нещата при нас се развиват толкова бързо и преди 2 дни разбрахме, че тя е бременна. Моля? Олга е била в шок. Милен е разказал, че забременяването е станало без да искат, но и двамата много се зарадвали, защото усещали, че са един за друг. А Олга не е проронила и дума. Аз също малко се притесних, но Милен му увери, че и той го иска и че ще сме заедно. И сега единственото, което остава, е да се оженим. Мислим да го направим до няколко месеца. А най-хубавото е, че ти ни запозна. В смисъл? Спомниш ли си онзи букет от хризантеми? Тя го направи и после ме покани на среща. Дора е очаквала майката на Милен да се зарадва повече. Но аз я успокоих, че това е нормална реакция на една загрижена майка. Все пак те бяха от съвсем скоро заедно и тази жена не знаеше какво слънчица е Дора. Олга не е на себе си и вдига кръвно. Тя не може да разбере как за толкова кратко време е изпуснала нещата от контрол. Тогава тя за първи и единствен път се държи искрено пред Дора. От колко време си бремен? Почти 2 месеца. Значи не е късно да го абортираш. И Дора и Милен не са вярвали на ушите си. Олга е говорила едва ли не с отвращение за бъдещото дете. Дора е била шокирана от самия изказ да го абортираш. Защо говориш така? Защо не се радваш? На какво да се радвам?
Каква е тази? Някаква цветарка от провинцията. Защо толкова бърза да забременее? Ти не виждаш ли, че тя те използва? Дори е способна да надуе корема. В този момент Дора се разстроила изключително много. Но тогава си помислила, че това е нормална защитна реакция на една майка. Започнала да се убеждава, че е логично Олга да реагира така и смятала да не спори, а да остави времето само да й покаже, че чувствата им с Милен са истински. Олга е убедена, че Дора е използвачка и манипулаторка, най-вече и поради факта, че забременяването и сватбата се случват изключително бързо след първата им среща. Тя е сигурна, че в лицето на сина й Дора е видяла човек, когато веднага да оплете в мрежата си. Другото, което я побърпа е, че в снаха си тя вижда противник, който окупира дома й. Дора се нанесе напълно при Милен и майка му един месец след сватбата, която беше на 27 декември 2012 година. Тогава двамата бяха много влюбени и бях сигурен, че това ще е един успешен брак. След като се нанесла при Милен, Олга и снаха й започнали да си говорят по-нормално, по-човешки, и Дора била сигурна, че всичко е в миналото и че я чака щастливо бъдеще. Дора имаше лека бременност и работи до седмия месец. Но след това трябваше да я убедя да излезе в майчинство. Едва когато се задържаше по цял ден в апартамента на Олга, започнаха истинските й проблеми. Много често, когато някой се нанесе при родителите на друг, има проблеми от битово естество. В практиката си неведнъж съм ставала свидетел как битовизми могат наистина да отровят една връзка. Но в случая с Дора и Олга, конфликтът ще прерасне в нещо, което надхвърля в пъти битовизмите. Независимо, че Дора много иска да се включва в домакинството, да готви или да почисти апартамента, Олга не й дава да докосва почти нищо. Всеки ден готвиш и чистиш, нищо не ми даваш да правя. Седни за малко, нищо не ми пречи да свърша половината работа аз. Ти за мен не дай да се безпокоиш, имаш си други грижи. Гледай да се наедеш добре, да си почиваш, защото сега детето е най-важното. Олга не й разрешавала да пипне каквото и да е в домакинството. Когато обаче вкъщи се връщал сина ти, нещата рязко се променяли и Милен получавал коренно различна версия от майка си. Ох, разбирам, че Дора е бременна и е тежко, ама и аз с тая дископатия едва ми сдържам. Ту готвя, ту пера, ту чистя, ту прозорци мия. Не съм седнала. Е, какво говориш? Тя не ти ли помага? Е, какво да я моля? Не ми е удобно сега. Бременно е момичето. И ти не казвай, ама трябва да измислим нещо. Не издържам с този кръст. Дано се сети сама да ми помогне. Милен веднага отива да потърси обяснение от съпругата си. Миличка, знам, че не ти е лесно. Предполагам, че те боли гърба, краката ти отичат. Не, напротив, да чукна на дърво, нищо ми няма. Все едно не съм в седмия месец. Радвам се. Тогава моля те, дали би могла да помагаш на мама? Вече е на годинки жената, едва смогва. Знаеш ли колко пъти съм пробвала? Тя не ми дава да пипна нищо. Е, ти като я помолиш, тя е нормално да ти откаже, но ти бъди по-настоятелна, моля те, нали? Дора се опитва да обясни на Милен как стоят нещата и колко много пъти е искала и тя да се заеме с домакинството. Но съпругът ти твърдо заема страната на майка си. Дора беше страшно обидена от това отношение. Не стига, че Олга я спира на всяка крачка и не й дава едно кафе да си свари сама, ами накрая се оплакала пред Милен и изкарала Дорчето мързелива. След историята с домакинските задължения, Дора е доста объркана как да се държи със свекърва си. Не разбира все още защо Олга така изопачава истината. Но много скоро пъзелът започва да й се подрежда. Дора била вече в деветия месец, когато Олга й предложила да им преотстъпи нейната спалня. Стаята била по-светла и просторна и свекървата заявила на снаха си, че й позволява да прави каквото си иска с нея, за да им е по-удобно, когато се роди детето. Предложението на Олга зарадвало Дора изключително много, защото тя знаеше, че през първата годинка бебето ще трябва да спи при тях и ще е много по-удобно, ако разполагат с по-голяма стая. Олга е била изключително настоятелна и е искала да започнат преместването веднага след предложението.
Снаха и свекърва започват да изнасят вещите на Олга и да пренареждат стаята на майката. Махни всички снимки на покойния ми съпруг. Не е хубаво в стая, която ще идва малко бебе, да е затрупано с снимки вещи на починали хора. Е, все пак това е твоят живот, ще ги занеса в твоята стая. Не, не, наистина, събери ги, сложи ги в кашона и ги свали в мазето. През това време Милен е на тридневна работна среща в чужбина и Дора бърза да свърши с преместването, за да го изненада. Когато той се прибира, наистина получава изненада, но неприятна. Добре ли си, мамо? Да не е станало нещо с бебето? Не, не. Слава Богу, с бебето всичко е наред. Ох, изкарах си акъла. А тогава какво? Защо си толкова тъжна? Понатъжих се. Спомням си някои неща с баща ти. Милен се е учудил защо всички вещи, плюс снимките на майка му и баща му, са събрани в кашон. Няма проблеми. Не се ядосвай. Аз съм съгласна, що ме за вас и за внучето ми, живее се напред, не назад. Просто ми стана много тъжно, като го видях така в кашона. Олга обяснявала на сина си, че просто и липсва стаята, в която изкарала едни от най-щастливите години през живота си. Обяснявала му с колко хубави спомени свързва това място, но после давала ясно да се разбере, че приемала промяната. Стаята е по-голяма, по-светла. Редно е там да се отглежда бебето. Тя, Дора, вече изнесе моите неща и ще подреди за вас двамата. Аз разбирам. Не му се сърдя на момичето. Просто ми стана много мъчно. Милен веднага отишъл да поиска обяснение от съпругата си и не бил склонен да слуша оправданията и за това, че предложението дошло от майка му. Дора, толкова грубо от твоя страна от тебе съм го чакал. Това са всички спомени на мама. Ама тя ми го предложи, Милене, заклевам се. Изрично ми каза да преместя всички спомени и снимки и да започнем с бебето на чисто. Дора е обяснявала над половин час колко категорична е била Олга в решението си всичко да се събере в кашон и да отиде в мазето. Милен обаче е бил заслепен от сълзите на майка си и обвинявал за тях Дорчето. Виж, моля те, не искам да се караме, защото си бременна, хормоните ти бушуват, не мислиш трезво. Казвам ти за последен път, събираме всичко и си отиваме в нашата стая. Защо не ми каза? Само създаваме излишно напрежение. Аз и знам, че ме мразиш. Искаш да ме изгониш от дома ми. Намърда се тука само с тази идея в главата. След отговора на Олга, Дора вече осъзнава, че поведението на свекърва й е последователно и целенасочено. Тя разбира, че винаги е била приемана като враг. Дора осъзнава, че първият скандал и искането на аборт наистина са били единствените искрени думи, които Олга някога й е казвала. Дора беше убедена, че свекърва има мнение за нея от самото начало, което никога няма да се промени, и от този момент нататък знаеше, че нещата ще продължат да бъдат същите, ако не и по-лоши. След малко в истински истории разводи. Синът ти ме покани, защото ме обича. Защо ме мразиш толкова много? Много добре знам какво се върти в главата на една проста цветарка от Стара Загора. Изобщо не я познаваш! Тя е чудовище! Сега в истински истории разводи. Отваря си очите на 4. Ти не знаеш какви змии има навън. Нямаше ме по-малко от 2 седмици и изглежда съм пропуснала страшно много. Аз май по-добре да ви оставя да се подвърте. Олга е убедена, че Дора е използвачка и манипулаторка. Забременяването и сватбата й се случват изключително бързо след първата им среща. Олга не й разрешавала да пипне каквото и да е в домакинството. Когато обаче вкъщи се връщал сина ти, нещата рязко се променяли и Милен получавал коренно различна версия от майка си. Ох, разбирам, че Дора е бременна и е тежко, ама и аз с тази дископатия едва ми издържам.
тя Дора вече изнесе моите неща и ще подреди за вас двамата. Ама тя ми го предложи, Милена, заклевам се. Аз и знам, че ме мразиш. Искаш да ме изгониш от дома ми. Намърда се тука само с тази идея в главата. След този случай, Дора била твърдо решена никога вече да не се доверява на Олга. Освен това правила и планове, как двамата с Милен да заживеят самостоятелно на квартира. За второто обаче трябвало и тя да работи, а това означава да мине поне още една година от майчинството й след раждането на детето. Ежедневието на двете жени продължава да тече изключително изнервено и те почти не си говорят. Когато Олга е сама със снаха си, тя е враждебна и груба. А когато се прибира сина ти, става коренно различна – мила, добра и услужлива. През цялото време Дора преглъща и не споделя с Милен. Тя чака да се роди детето и да напуснат апартамента на Олга. Милен беше на седмото небе, когато се роди Кирил. Нарекоха малкия на баща му, макар че Дора беше суеверна и не искаше да го кръщават на починал човек. Но Олга настоя, а Милен не можеше да отказва на майка си. Дора много иска да кърми, но непрестанният стрес, на който е подложена от страна на свекърва си, почти спира кърмата й. Бебето така няма да не даде, то се кърми на поискване. Много добре знам как се кърми, но ми трябва спокойствие, а не някой денонощно да ми виси над главата. Ти дойде в моя дом, не съм те канила. Синът ти ме покани, защото ме обича. Защо ме мразиш толкова много? Не на мене тия. Ти него може и да си го излъгала, но мене не можеш да излъжеш. Много добре знам какво се върти в главата на една проста цветарка от Стара Загора. Абе я изчезни, не искам да те виждам повече. Дора ми поиска една рецепта за чай, който да засили кърмата й. Много е полезен и действа безотказно. Анасон, копър, кимион, лимонена трева и маточина. Не подозирах, че този чай ще се окаже такъв проблем. В билките на Дора, Олга вижда още една възможност да злепостави снаха си. Тя взема готовия чай на Дора и го изсипва в опаковка от друг, който съдържа градински чай, мента и магданоз. Билки, които действат точно обратното на това да засилят кърмата и водят до запушване на млечните канали. Когато Милен се прибрал, Олга веднага му споделила на каква находка е попаднала. Дора има много хубави гърди. Сигурно затова иска да си ги съхрани. Какво имаш предвид? А, нищо. Кажи да. Иска да си спре кърмата. Милен не можел да повярва на това, което чува. Виж, пие градински чай с мента и магданоз. Това се пие, което искаш да ти спре кърмата, ама не се ядосай сега. Младо е момичето, иска да си запази хубави гърдите. Пък и откъде да знае, може утре да се раздели с тебе и тогава ще трябва да очарова някой друг. Милен и Дора постоянно имали спорове, които са подклаждани от Олга. Но след като Милен си помислил, че Дора иска да си спре кърмата, той наистина побеснял. Ти с пригодено мляко не искаш да храниш сина ми, а? Не искаш да расте нормално ли? Правя всичко възможно, за да го кърмя нормално. Шкиня, не на мене ти, я знам, че пиеш някакви глупости да ти спре кърмата. Дора се разплакала и му обяснявала точно какво пие и колко се турмози, че не може да кърми сина си. Гледаш ме в очите и ме лъжеш. Едно знам от майка си. Кърменето през първата година е най-важното. Сега ли започваш да кърмиш сина ми? Или ще ти имаме проблеми? Майка ти ли ти каза, че не кърмя? Лъжете! Лъжете през цялото време! Изобщо не я познаваш! Тя е чудовище! Дора избрала възможно най-неподходящият момент да каже истината и да слага епитети на свекърва си. След тези думи той е ударил шамар и дори не е съжалявал за това. Не е се извинил, а излязъл от стаята. За последен път обиждаш майка ми.
приете тука, чисти ти, готви ти, а ти си... Ти си една неблагодарница! Милен има навик след всеки емоционален момент да споделя с майка си. Веднага след скандала с съпругата си, той отива при Олга и й казва всичко. За обвиненията, че Олга се държи различно в негово отсъствие, че го лъже за обидата. Не знам какво има против мене това момиче. Верно, така поскарвали сме се няколко пъти, докато си бил на работа, но за някакви дребни неща, не е нещо сериозно. Оня ден и казвам да кърми детето на поискване, не като нея. И какво пък толкова съм ми казала? Милен ми споделя абсолютно всичко. След скандала дълго време Олга оплаквала съдбата си и се чудила защо снаха и я мрази. Защо Дора иска да настрои Милен против собствената му майка. Господи, това ли заслужих? Да даде някакво момиче и да ме отдалечи от сина? Никога няма да го допусна, мамо. Виж, аз се обичам, тя е майка на сина ми. Но никога няма да ни раздели. Ще избият те, мисля в глава. Вечерта Милен и Дора почти не спят. Той намира сили да се извини за Шамара и се оправдава с това, че никога не е търпял някой да обижда майка му. Двамата водят няколко часов разговор. Дора се опитва да обясни на Милен какво точно се случва. Припомня му всички случаи на лъжи и манипулации от страна на Олга, но той не иска да я чуе. Разбирам много добре. Аз те обичам и ще преглътна факта, че се опита да ме настрои срещу майка. Но ако искаш, аз, ти и Кирил да сме едно семейство, трябва да престанеш с тъпотиите по адрес на майка още в този момент. Разбра ли? Тогава Дора е осъзнала напълно, че няма никакъв шанс Милен да прозре истината. Разбрала е, че той винаги ще повярва на майка си. Имало е два избора. Или да го напусне веднага, или да изчака наистина да дойде време да се изнесат на квартира. Дора все още много обичала Милен. Като изключим ексцесиите, които са създадени от майка му, тя все още виждала в него същият мил и грижовен човек. Решила да потърпи още малко и да предприеме мерки като напускане или заживяване на друго място, само ако свекърва и продължи да прави интриги. Това, че Дора решава да изчака, ще се окаже изключително голяма грешка. Олга разбира, че е натрупала достатъчно преднина и решава да премине към по-драстични действия. Нейната крайна цел е Дора да се разкара от техния живот, като останат само тя, Милен и Кирил. Един ден майката на Милен ми се обади да я свържа с един мой приятел адвокат. Помоли ме Милен да не разбира за това и ми каза, че не искала да го притеснява излишно. Просто и трябвала бърза консултация. Откликнах на молбата й. Олга се среща с бракоразводния адвокат Константинов, дава му пари и го моли за съвет. Иска да разбере какво трябва да е налично в съда като доказателства, за да може след един развод детето да остане при бащата, а не при майката. Веднага след срещата си с адвоката, Олга знаела, че има малко време, за да злепостави Дора така, че снаха и да няма шанс по време на бракоразводното дело. Първото нещо, което прави Олга, е да пусне жалба до отдел закрила на детето, че снаха и бие 5-месечното си дете. Тя знае, че подобни жалби се разглеждат в 10-дневен срок и социалните работници няма да дойдат веднага. След което на следващия ден тя отново пуснала жалба, че има втори случай. На третия ден пак пуснала жалба. Общо взето искала да натрупа сериозно предимство под формата на набор от документи и скалъпени обвинения. След като 3 дена подред Олга пуска фалшиви жалби до отдел закрила на детето, тя е пристъпила към втора точка от плана си. Когато Милен се прибрал от работа, видял, че до кофата за боку, където обикновено паркира, има изхвърлени детски дрешки. Не е познал това да са дрешките на Кирил и не обърнал сериозно внимание. Просто му станало странно, че някой е изхвърлил чисто нови бебешки дрехи. Когато се прибрал, той отново заварил майка си да плаче. Мамо? Какво е станало, мамо? Какво се е случило пак? Знам, че съм бедна и не мога да си позволя да ви правя скъпи подаръци. Никой не иска от теб да ни правиш каквито да било подаръци.
Ако имах пари, щях да ви купя всичко. Ама с тая учителска пенсия давам толкова, колкото мога. Дълго време Олга се оплаквала на Милен, че е бедна. Обяснявала му, че това я побърква. Казала му, че съжалява, че не може да даде повече на семейството му и чак след това му споделила защо е толкова разстроена. Купих дрешки на Кирил. Наближава годишнината от смъртта на баща ти. Исках да го облека, нали, кръстен на него. Милен веднага се е сетил за бебешките дрехи до кофата за покупка. Не разполагам с много средства, но... взех дрехи, които са евтини. И Дора сигурно за това ги е изхвърлила при кофата. Защото са евтини. Сърцето ме заболя, като ги видях там върху кофата. Дадахме му името на човека, за когото се омъжих. Аз дори нямам средства, за да го облека както трябва. Ако това с кармата е ядосал Милен, този път той е изпаднал в афект. И колкото повече е чакал Дора да се прибере, толкова повече и е набирал. Ти нормална ли си? Дора е изтръпнала и абсолютно нищо не е казала. Тя веднага разбрала, че Олга е изиграла поредната си сцена. Защо си изхвърлила дрехите на Кирил, които майка му е купила? Искаш да ме побъркаш? Дора започнала да обяснява, че няма представа за никакви дрехи и не знае за какво и говори Милен. Значи някой ще влезе в стаята на Киро, ще вземе дрехите и ще ги свърли до кофата. Ти даже си ги свърлила, толкова си долна, че си ги оставила там някой кошар да ги вземе. Вярвай ми, не бих направила такова нещо, за първи път виждам тези дрехи. Милен този път не ударил Дора, но доста я обиждал. Докато смекчи тона, минал поне един час. Майка ми беше права, когато ми казваше да внимавам, когато си избирам момиче, че навън е пълно с змии. Тя ти трови главата с глупости. Тя прави всичко. Не мога да остане един ден повече тук. Избирай. Или тя, или аз и детето. Нич не ме заплашвай, че ще ми вземеш детето, защото черен ще ти направя живота. Сега в този момент съм сигурен, че искам развод, но трябва да помисля малко. Вземи си телефона, обади се на баща ти и отивай към Стара Загора, че не искам да те виждам. През цялото време Олга е в другата стая и слуша разговора между сина си и Дора. Тя се е надявала да стане точно това и всичко се нарежда според очакванията й. Мамо, дали би могла да гледаш Кирилчо за седмица-две? Не искам да го оставям. Дора заминава за Стара Загора. Милене, не е хубаво да отделяш толкова малко дете от майка му. Остави Кирилчо да замине с нея. Така трябва да бъде. Ти си светица. Знаеш как те плюда преди малко, а ти пак и прощаваш. Желанието на Олга, внука й да замине заедно с майка си, не е случайно. Малко преди Дора да излезе от апартамента й, Олга намира време да смени картата на телефона й. Предната вечер тя променя с няколко цифри номерата на родителите й в телефона на Милен, без никой да разбере. На следващия ден бащата на Дора я взе и след няколко часа те бяха заедно с Кирилчо в Стара Загора. Дора е разбрала, че я няма картата от телефона й, едва когато е пристигнала, но не я интересувало много. Била е прекалено разстроена и е пренебрегнала това. Започнала да обяснява на майка си и баща си какво се е случвало, откакто живее при Милен. Малко по-късно вечерта Милен се прибира притеснен вкъщи. Исках да се обадя на Дора да чуя как е пристигнала, ли обаче е изключен телефона. И защо не се обадиш на майка или на баща й? Звънях им, вдигат ми някакви непознати, даже ми се ядосват. Милен започнал да се преоблича, когато чул, че нещо се чупи и веднага отишъл при майка си. Мамо? Какво стана, мамо? Аз съм виновна. За всичко съм виновна аз. За какво си виновна, бе, мамо? Какво стана? Тя го е отвлякла. Изключила си е телефона, защото знаеш нейния номер на изуст, а номерата на родителите не ги знаеш на изуст, нали? Не, не ги знам.
променила ги е в твоя телефон, за да не можеш да се свържеш с тях. Избягала е с Кирил и сега ние никога повече няма да можем да го видим. Милен беше 100% убеден, че точно така е станало. След този случай, Ога е изготвила план какво точно да направят. На следващия ден, Ольга и Милен отишли отново до кантората на адвокат Константинов. Той ги посъветвал веднага да пуснат жалба в полицията, че майката е скрила детето и е прекъснала всякакъв контакт. Нещо, което те направили след като излезли от кантората му. През това време адвокат Константинов завел искова молба за развод с иск за родителски права над детето. Адвокат Константинов съветва Милен и Ольга да не се поддават на емоцията си и да чакат търпеливо вкъщи, докато полицията си свърши работата. Те нямат никакво правно основание да отидат и да вземат бебето, но този акт ще утежни много положението на Дора в съда. През това време Дорчето си е била в Стара Загора и е нямала представа какво се случва. Два дни след като е пристигнала, тя взела телефона на баща си и се свързала с Милен. Ало? Извинявай, взела съм друг телефон, който е досъщ като моя. Не мога да повярвам за каква съм се оженила. Искаш да ми вземе сина, нали? Това пък откъде ти хрумна, нали ти казах? Взела съм друг телефон. Ако беше толкова загрижен, защо не се обади на нашите? Звънях им, вдигат ми някакви други хора. Не е ли доста странно, че цяла година им звъня на едни и същи номера? А сега изведнъж, когато ти замина, някой е сменил телефоните им. Не мога да повярвам, че това се случва на мен. Успокой се, моля те, и ме чуй. Не искам да ти отнемам Кирил. Повярвай ми, всичко това го прави майка ти. Едно си баба знае, едно си баба бае. Ей, дъниш се и пак обвиняваш нея. Да знаеш, пуснал съм оба за развод. След всичко, което направиш, ще ти взема Кирил и нищо няма да ти остане. Дорчето веднага се върна в София. Остави детето на Милен и майка му, за да му докаже, че никога не е възнамерявала да отнеме сина му. Страх те, че ще присъдят Кирил на мен и да се умилкваш, нали? Развод ще имаш, щом толкова много искаш, но ще докажа, че всички машинации ги е правила майка ти. И тогава ще те видя как ще дойдеш да ме гледаш отново в очите. След малко в истински истории разводи. Тя извади рецепти, които доказваха, че Дора взема успокоителни. С това се цели да се покаже, че майката е нестабилна и съответно не е в състояние да се грижи за детето си. Този път обаче беше стигнала до крайност. Тя все още обича Милен. Намира го за жертва и смята, че двамата могат да бъдат много щастливи, ако не е майка му. Сега в истински истории разводи. От колко време си бременна? Почти 2 месеца. Значи не е късно да го абортираш. Ольга е убедена, че Дора е използвачка и манипулаторка. Забременяването и сватбата ѝ се случват изключително бързо след първата им среща. Синът ти ме покани, защото ме обича. Защо ме мразиш толкова много? Много добре знам какво се върти в главата на една проста цветарка от Стара Загора. Изобщо не я познаваш! Тя е чудовище! На следващия ден, Ольга и Милен отишли отново до кантората на адвокат Константинов. Той ги посъветвал веднага да пуснат жалба в полицията, че майката е скрила детето и е прекъснала всякакъв контакт. Способна на интриганстване. Това не е в кръвта й, намира го за гнусно и не знае как да го прави. Тя дойде при мен твърдо решена на честна, открита и позволена от закона борба срещу свекърва си. Беше решила да вложи толкова енергия в намирането на доказателства и свидетели, колкото Ольга влагаше в манипулациите и схемите си. Така и ние заведохме насрещни претенции за родителски права.
Първото заседание по делото е насрочено за 12 декември 2014 година. Докато стартира, Дора не губи време и започва да събира свидетели в своя полза. На подобни дела се изсипват множество обвинения, говорят се лъжи и се приначават факти. Много е важно човек да знае буквално по дни кога какво се е случило, защото в бракоразводните дела и двете страни използват и най-малката подробност, за да спечелят. За щастие на Дора, тя успя да намери немалко свидетели в своя полза. На първото заседание съдът изслушва свидетелите по делото. Олга 3 дни подред е пускала жалбите от дел за крила на детето, че Дора тормози сина си физически. Социалните работници са отишли след 5 дни да проверят, но тогава Дора вече си е била в Стара Загора. Истината е, че когато Олга е пускала тези жалби, Дора беше при мен по цял ден в магазина, защото не понасяше да стои сама със свекърва си вкъщи. Кирилчо също беше с нея и нямаше как да се докаже тормоз върху детето. Дора доведе свидетелката Мария, която е продавачка в квартален магазин. Мария потвърди, че е видяла как Олга оставя бебешки дрехи до кофата за буклук. Тук отново доказвахме лъжи и манипулации, които са заблудили Милен. В лъжите си Олга е допуснала няколко сериозни грешки. Когато е предложила на Дора да вземат нейната стая, е имало тежки мебели и кашони, които е трябвало да се преместят. Милен е бил в командировка извън София и Дора извикала един наш общ приятел да помогне. Той свидетелствал в съда, че преместването на стаите е било по инициатива на Олга и това ясно си личало. Олга и Милен обвиняваха Дора, че отвлякла детето и е прекъснала всякаква връзка с бащата. Но Олга не можеше да докаже, че Дора е изхвърлила сим-картата си и че е променила номерата на родителите си в телефона на Милен. Освен това, съдът не намираше за отвличане 3-дневно отсъствие и то в дома на родителите на Дора. Фактът, че тя веднага се е върнала и е дала Кирил на Милен, доказваше, че тя изобщо не е заминавала с цел отвличане и прекъсване на връзка с единия родител. Везните натежават в полза на Дора и всички лъжи и опити за манипулации бързо се сриват. Тогава Олга предприе нещо, което е едно от най-недоказуемите обвинения при подобни дела. Тя извади рецепти, които доказваха, че Дора взема успокоителни. С това се цели да се покаже, че майката е нестабилна и съответно не е в състояние да се грижи за детето си. Това беше много лесно оборено и Олга нямаше нито едно доказателство, че рецептите са на Дора. Бих направил всичко за да защитя Милен, но в този случай той не беше прав. Аз знаех, че цялата тази драма е предизвикана от майка му. Винаги е бдяла над него като орлица. Винаги го е защитавала, дори когато е бил виновен. И винаги е гонила жените, с които е имал връзки. Този път обаче беше стигнала до крайност. Съдята е разпитал за условията, в които ще се отглежда детето при Дора и за условията, в които ще се отглежда при Милен. Дора е заявила, че ще го гледа при майка си и баща си в Стара Загора, а там апартаментът е по-голям. Дори в това отношение имала предимство. Съдията разпуска заседанието и обявява, че двете страни ще получат уведомително писмо с решението на съда в срок до 1 месец. След 1 месец разбрахме, че делото е решено в наша полза. Милен получи правото да вижда детето си 4 дни в месеца с преспиване, след като навърши 3 годишна възраст. Допреди това е длъжен да го вижда в присъствието на Дора. Освен това, той е задължен да изплаща 200 лева месечно издръжка. Адвокат Онцова е казала на Дора, че могат да обжалват това решение и да се борят за по-висока издръжка. Но Дора не искаше. Тя все още обича Милен. Намира го за жертва и смята, че двамата могат да бъдат много щастливи, ако не е майка му. Милен наистина осъзна, че майка му е намразила Дора още в самото начало и е правила какво ли не, за да може да я разкара. Той знае, че каквото и да е направила е било, защото е смятала, че така е по-добре за него. В момента Милен си търси квартира и обяснява по възможно най-деликатния начин на майка си, че е сгрешила. Надява се двамата с Дора да се съберат отново някой ден. Дора и Милен се обичат много
и има голям шанс да се съберат. Просто Дора иска да мине малко време, тъй като преживя страшно много. Тя неведнъж ми е споделяла, че би искала отново да живее със съпруга си, стига да живеят отделно от майка му и да я вижда колкото се може по-рядко. Все още има голям шанс малкият Кирил да живее заедно с двамата си родители. В адвокатската си практика нееднократно съм ставала свидетел на разводи, които са причинени не от проблеми между двамата млади, а от намесата на техните родители.